На Испания столицата коя е? Не знам. Нещо по-лесно от Испания. Можеш ли ми кажеш колко е 2 на трета степен? 6. Ако ми отговорите вярно на въпросите, ама гледайте към камерата, ще спечелите един ваучер за Дюнери Каплански. Готови ли сте? Да. Така. Вие може ли ми кажете столицата на Испания? На Испания столицата. Гледай към камерата. На Испания столицата, знаеш ли? Не. На Испания столицата коя е? Не знам. Нещо по-лесно от Испания. По математика като неговите. Добре, ма гледай натам. Така. 2 на трета. Колко? Сега ще го сметна. 2, ама гледайте натам. Натам гледаме. Кажете колко е. 2 на трета степен. Ти казваш 6. Не. Стой сега. 9. 2 на трета. Не знам. 2 на трета. Значи, какво значи 2 на трета? Дайте да го разпишеме. Какво